Здравейте! В това видео ще ви покажем как в Livo да си направите шаблон за печат. Това е готов формат, който автоматично подготвя нужната информация за принтиране или PDF, без всеки път да я попълвате наново. Влизате в акаунт и избирате шаблони за печат. Тук са всички ваши готови формати за документи. Натискате нов шаблон. Така започвате да създавате нов. В полето име пишете как да се казва шаблонът, например месечен отчет или известие за плащане. От падащото меню формат избирате PDF или друг. PDF е удобен за изпращане и печат без да се променя. Под настройки има списък с полета. Тук избирате какво ще съдържа документ. Собственик, телефон, месечна такса, задължения, апартаменти. Отбелязвате само това, което ви трябва. Може да включите детайли като показвай банковата сметка за плащане или разбивка по такси. Долу виждате списък с сгради. Маркирайте за кои сгради ще се използва шаблонът. Ако сложите отметка генерирай периодично, системата автоматично ще прави този документ всеки месец в избран от вас ден. Накрая натискате запиши и шаблонът вече е готов за ползване, без всеки път да въвеждате всичко ръчно. Така винаги имате под ръка готов документ с точната информация, подреден и готов за печат или изпращане. Спестявайте време и избягвайте грешки.